Здравейте! Благодаря ви за участието в първото национално състезание Spelling Bee. С това видео ще ви запознаем с основните стъпки, които ще ви дадат насоки за участие в първия кръг на конкурса на местно ниво. Преди състезанието прегледайте внимателно изпратения ви чеклист, за да сте сигурни, че разполагате с всичко необходимо. Номерата на участниците, официалния списък с думи и състезателните правила, както и подготвен записващ касетофон. Ние ви окуражаваме да създадете обстановка, подобна на тази, в която състезателите ще попаднат на регионалния или националния кръг от състезанието. Такава обстановка може да бъде създадена и в обикновена класна стая. Осигурете отделна зона за активните участници в състезанието. Осигурете място за сядане за водещия и журито. Маркирайте място на пода, където състезателят ще застане, когато дойде неговия ред. Състезателят трябва да стои с лице към водещия и журито по време на представянето си, а не към публиката и другите участници. Осигурете лесен достъп до място за сядане за дисквалифицираните състезатели, за да не пречат на останалите участници. Добре дошли на състезанието. След като проверите чеклиста и подготвите стаята, време е да започнете вашето състезание. Поздравете гостите и представете журито. Преди да започнете състезанието, прочетете ясно и силно правилата пред участниците и публиката. Вече сте готови да започнете предварителните кръгове на вашето състезание Spelling Bee. Водещият и журито заемат местата си и извикват първия състезател. След като състезателят заеме мястото си и му е дадена думата, той трябва най-напред да повтори зададената дума, за да сте сигурни, че я е разбрал. След това състезателят започва спелуването. Накрая повтаря думата, за да потвърди, че спелуването е завършено. Състезателят може да поиска обяснение на значението на думата на български език по всяко време. Състезателят може да направи пауза по време на спелуването и да започне от начало, но без право да променя вече казаните букви. Ако думата е спелувана грешно, съдията отбелязва, че е допусната грешка и състезателят сяда в зоната, определена за отпадналите състезатели. Ако състезателят направи грешка, съдията може да даде правилният отговор веднага. Това може да бъде правено само по време на предварителните кръгове. И обратно, когато думата е спелувана правилно, съдията потвърждава правилното спелуване и състезателят се завръща на мястото си. В зависимост от броя на състезателите и техните възможности, в някои случаи може да има много състезателни кръгове, а в други само няколко. Ако шампионската дума е спелувана погрешно, кръгът започва отново с нова дума. Ако всички състезатели са елиминирани в първия кръг, той трябва да бъде повторен, но с нови думи. Вашата цел е да продължите кръговете, докато останат само двама състезатели. Тогава започва шампионския кръг или кръгове. Шампионските кръгове продължават по подобен начин, докато думите се спелуват правилно. Когато една дума е сгрешена, другият състезател трябва да се опита да спелува същата дума. Ако думата е спелувана правилно, тогава му се дава шампионска дума и ако тя е спелувана правилно, състезателят се обявява за победител. Очакваме с нетърпение да ви видим на регионалния кръг на състезанието Spelling Bee.